Здравейте, аз съм Марина от Наталия Хом и днес се намираме на едно от най-красиви и най-чисти кътчета по българско Черноморие, плаж Смокиня в град Созопол. Тук всичко е в хармония – златистият пясък, боровата гора и морето, а само на 2 минути от тук се намира Лили Бич Резорт – жилищен комплекс, който не просто предлага апартаменти, а нов начин на живот близо до природата. Състои се от 3 сгради в италиански стил, проектирани така, че да създадат усещане за хармония, комфорт и елегантност. Тук ще намерите просторен външен басейн с детска част, бар под открито небе, фитнес, детска площадка и охраняем паркинг. А сега, нека да ви покажа един от апартаментите, в които ще усетите всичко това лично. Намираме се на 4-ти етаж, двустаен апартамент с площ от 57 квадратни метра. Жилището е завършено до ключ. Поставени подови настилки, интериорни врати и напълно оборудвана баня. Остава само да го обзаведете по ваш вкус, а цената му е 85 000 евро. Искате да притежавате такова кътче край морето? Разполагаме с още двустайни и тристайни апартаменти в този разкошен комплекс. За повече информация обадете ни се.